Тези стъби специално са от времето на Зевс, когато е създал света. Това скеле от времето на Имхотеп. Съберете пари, ще купите. Моля? Ще съберете пари, ще купите. Много добре изглеждате така. Благодаря. Благодаря. Хубав ден. Anyways. Всъщност трябва да ви призная нещо. Всичко това днес, а и по принцип го правя, защото всъщност искам да монтирам моята нова бизнес идея. Имам нова марка, която се казва с изключително интелигентното име Марко. Да, какво представлява моята нова марка? Това е вид козметичен продукт. Секунда, че трябва да се движа, няма време. Това е вид козметичен продукт за ръце, с който ръцете ви стават по-хубави, по-груби, по-мъжки, същевременно по-нежни. За да може, когато докосвате жена си или мъжа си, все пак сме на прага на 25-та година, да можете да наелектризирате дори душата й или му с своето докосване. Какво представлява продуктът? Нека да разкажа за него. Продуктът всъщност е този невероятен крем, който аз дори не продавам. Можете сами да си набавите. Единственото, което ви трябва, е вътрешности на риба. Размазвайте си ги по ръцете от време на време. Вярно, миризмата не е много приятна, но се свиква и резултатите са на лице. Ето Алешата и другото, където не му знаме името. Много класно това Пловдив. Ама не съм непочитал. По-малко детенце беше. Къде е там почтата? Продължаваме да снимаме с тия глупости.
прочетох нищо. Тоест с нищо не си обогатих собствената си култура. Просто снимах видео. Но, както винаги, отново нямам време. Много грозни тези скелета. Това правят, тренират хората. You're the 10th person that asked me this. So I can't In explain. the airport one, but I didn't somewhere? Yes, I bought it somewhere down this street. There was a guy near a cafe, but I can't explain it because I'm first time here. Oh, Yeah. okay. That's okay. Thank Yeah, you. but if you, I can't explain. Sorry. Okay. Yeah. Okay. Вече много сериозно почва да ми писва да съм турист. Ела горе в водата да се фаща рибата. Стига толкова, чао.